Om Shiva Shankar Hare Ganga. Когато Халев за първи път ми каза, че Исус е Божият син, не му повярвах. Но после видях чудесата, които вършеше, и чух как учеше за Божията любов. Видях също и колко ужасно постъпиха с Исус. Те го биеха. Видях как го приковаха на кръста. Видях го да умира. После свалиха тялото му и го погребаха. Но не съм и предполагал, че ще го видя пак. Но се случи нещо прекрасно. Бог изпълни обещанието си. Той обеща, че ще възкреси Исус. И той ни каза, че ако вярваме, че Исус е Божият син, който умря за нас, ще живеем с Него. Сега и завинаги. И аз се радвам, защото това е, което искам да направя. Каква чудесна история! И е истина. Ти беше заедно с Халев, Юил, Натан и Вениамин и видя кой в действителност е Исус. Ти видя и чу как аз повярвах, че Исус е Божият син. И го приех в моето сърце. Сега е времето да направиш своя избор. Искаш ли да се помолиш Исус да ти прости? Твоят отговор може да бъде: не ми е ясно. Или: какво ще си помислят приятелите ми? Или: все още не съм готов. Или пък може да кажеш: да, бих искал днес Исус да заживее в сърцето ми, да прости греховете ми и всички лоши неща, които съм помислил, казал или извършил. Можеш да му кажеш, че искаш да живееш завинаги с него. Ако си съгласен, можеш да се помолиш на Бога със свои думи или с молитва като тази. Мили Боже, вярвам, че Исус е Твоят син. Благодаря, че Той умря на кръста за всички мои лоши мисли, думи и дела. Моля Те, прости греховете ми. Моля Те, Исус, да бъде с мен и да живее завинаги в сърцето ми. Помогни ми да съм такава, каквато Ти искаш. Благодаря Ти, че отговаряш на молитвата ми. Искаш ли да се помолиш сега с мен? Ако си съгласен, нека се помолим заедно. Ще се моля бавно. Ти можеш да повтаряш след мен. Мили Боже, вярвам, че Исус е Твоят син. Благодаря, че Той умря на кръста за всички мои лоши мисли, думи и дела. Моля Те, прости греховете ми. Моля Те, Исус, да бъде с мен и да живее завинаги в сърцето ми. Помогни ми да съм такъв, какъвто Ти искаш. Благодаря Ти, че отговаряш на молитвата ми. Амин. Сега се довери на Божиите обещания, че те обича, че ти прощава и ще бъде винаги с теб. Ако си се помолил с тази молитва, добре е да споделиш това със своите родители и близки. Или със свой приятел. Ти започваш едно голямо приключение в своя живот. Това е новото приятелство с Исус и Неговия Отец. Има 4 неща, които ще ти помогнат да познаеш и обикнеш Бога. Чети Божието Слово, Библията, всеки ден. Там са написани стотици обещания. Моли се. Можеш да говориш с Бога за всичко, по всяко време и навсякъде. Кажи и на други за твоя приятел Исус. Бъди с хора, които също го познават и обичат. За нас беше истинска радост да ти разкажем всичко това за Исус. Сега е твой ред. Иди и разкажи на приятелите си. Om Shiva Shankar